ESL One Berlin Major плейофи. Team Liquid vs OG. Това е втората игра. Първата доста убедително отиде за Team Liquid. Надяваме се OG да вземат тази втората и да форснат трета игра. И там вече, каквото се покаже Boys and Girls, OG, Dire, Team Liquid, Radiant. Започваме с бановете на Team OG този път. Да видим какво са ни подготвили. Не знам какво го мисля толкова. Disruptor, окей. Тук да не би да замирисва на Storm още от сега. Медуза банва Team Liquid. Адмирации за двата отбора, че и двете игри директно ни оттърват от тази Медуза. Да правят играта една идея по-интересна. OG, вие сте. Тук само да не про да играят за Doom. Те уж се разбраха да ния пикват защо я банват. Абе... Той ние се разбираме на лоби, играем без БКБ и следващия момент някой скача с БКБ, аз забравих и така. Да, Beastmaster банват Team Liquid, да видим дали ще банат Дома или може би Уиспа ще банат. Или Рубик. Или Котъл. Ако не го банат, то всъщност тук е много спорно, защото ако остава Дома, надявам се OG да вземат Котъл, а не Doom. И ето, банват Котъл и остават Doom. Котъл е too good. Котъл е too good просто. Да, не знам какво го мислят. First pick би Doom е да се приключва. Ясно. Ма този път чакаме MC-то да го изиграе този Doom. Да направи дума като на Saberlight. Ако пропусна набързо, пропусна 1-0 за Team Liquid. First pick Wisp, окей, тук Actually Shock. Actually Shock. И все още има възможност за Storm. Може би също Leshrac би било nice. Даже на Лешрака май бих си изкефил доста повече отколкото на този Storm. Въпреки че Божмана е много адекватен Storm плеер, който твърди обратното. Револвер с 6 патрона, 6 от 6 и да играе руска рулетка и да се надява да оцелее. Да. Дабл пикът на Team Liquid, Doom. Doom плюс 1 обаче, може би Рубик? Или Enchantress. Оу, Crystal Maiden. Добре. Да, second pick за OG. В принцип тук, оу, има Alchemist. Има Alchemist in the Hero Pool. Едната игра беше баннат, сега обаче не е. Дали това няма да е точно Alchemist пик? Въпреки че... Юрагито обича... О, е! Имаме Алкемист. Един от, както казах вече, топ бъгавите герои. И веднага се банва Ancient Apparition. Това, който още не го е осъзнал, зверски е бъв на този герой. Така че... 10 seconds, just long enough to regret every choice you've made if you hurry. Да, банват Лешрака, да. Банват Лешрака. Просто Леш и Уисп е too good combo. Няма как да го оставят на него. Да, какви са ни опциите за някакво Гучи комбо? Всъщност, Божимана... Да, точно това ще е да кажа, че Божимана напоследък тия ранките игри, дето ги цъка после, нали, вечерно такова. Игра Alchemist Middle. И с това Alchemist Middle доста му се получава, всъщност.
Така че това може да е Alchemist Meet, това че е прекалено гриди, ако вземат Alchemist и PL. По-скоро някакво друго кери да е. Да, много ясно, и аз очаквам да банат и Сторма. Тук, че Уиспа е супер файн срещу всичко. Може би, Божиман, Алкимист Мидъл и някаква урса за Юраги, така ми се върти из главата. Тук обаче Team Liquid директно черпят положението с Underlord. Не, не, Свен да не чум. Освен ако няма някакъв, примерно Naga или PL от страна на Team Liquid, тогава съм дъхан за Свен и Уисп. Иначе не. Въпреки че сега на този патч с Фена и той мисля, че има адекватен win rate. Нека видим. Те много... Да, точно това ще я да кажа. Чата и той тук избухва майнда с шейкър. Да видим, възможно е. Той май с шейкъра е... Дали не е 3 от 3 с този шейкър? MC-то? Газ на обръщалките. 5.20 и 5 мисля, че беше коефициент за обръщалка. Ето го и Storm Spirit бамват. И отново взимат Monkey King Team Liquid. Отново. И това мисля, че... То всъщност има вариант да е и Monkey King на мидлейна. Гадам, че... Да, Monkey King на мидлейн срещу Alchemist, може би. Не знам, Алхимиста на мидъл, на Божимана му върши работа, наистина на ранкът ги убива от бой. Но лично аз съм фен на Алхимист Керри, просто прекалено бързо фарми, изкарва си айтемите и чупи. Yes, Bat Rider имаме, което означава, че Алхимиста е Керри. Освен ако не измислят нещо и да пратят MC-то Bat Rider офлейн. Не знам дали помните, имаше едно легендарно клипче, дайват на ботъм. Тир единица, двама към MC-то. MC-то с Firefly рисува един хубав български чеп. С Firefly и ги убива и двамата. Така че... Да, Феникс за OG. Добре, това трябва да е Феникс петица, Уисп четворка. Да, Феникс за Китрак. Вече почва чата да пише глупости. Спирам да го гледам отново. И чакаме офлейнер за майнда. Кой е то офлейнер обаче? Бист е баннат. Underlord е баннат. В принцип, ако това беше PL вместо Monkey King, директно бих казал Legion Commander. Днеска Калапса извади Акса. Беше доста адекватен акс. Да, възможно е Swarder. Swarder плюс Wisp. Това е много найс. Вече... Всъщност е предния път. Как играха матчъпа? Swarder плюс какво беше? Swarder с Wisp е много, много найс. Постоянно имаш зверски атак спид. Bash of the Depth влиза доста по-сериозно. Но да, Swarder не е герой, който примерно си направи типикал аурите. И Ember Spirit. Това Ember Spirit срещу Bat Rider? Окей. Skyman, здравей! И минаваме на последна бан фаза Boys and Girls. Weaver банват OG, тук Team Liquid със сигурно ще банат още два офлейнера, да видим кои ще бъдат те обаче. Защото направо съм out of idea. Какво ще играе MC-то? Може би наистина да правят пак някакъв шейкър. То шейкър ги разглоби. Между другото, Necro. Тук до момента... Не знам, некрото май не е файн тук изобщо. Ще му отворят главата.
Имат и Magical, имат и Physical Damage. Май, не ме кефи некро тука. Има Dark Seer. Все още. Омни банват. Омни, той е супер бъгавичко. Не вярвам да заложат на тайт или нещо такова. AMC между другото, понеже имаме Феникс. О, да, Sun King може. Значи това са ми идеите. Sun King. Лардър и се още тайничко, много тайничко, аз се надявам. Марса с Феникса с... просто. Може и Енигма това дето го написа из 30 коментара. Да. Банват Bloodseeker, евентуално панго за офлайн, но мисля, че е малко шит. О, Тимбърсол! Тимбърсол, да? Има Тимбърсол. 10 seconds. Иначе, оная вечер пише на MC-то. Мисли да се стърдам, а след това баш дето изсипа на артизи. Тук виж какво става, сега банват и тайни. Явно и те мислят, че има вариант да флекснат Батрайдера. Но аз по-скоро виждам Батрайдер мидъл срещу Ember Spirit. Това е пик, има Team Liquid, така че сега ще разберем какво ще играе MC-то. Има цели 40 секунди да осмислят и да направят възможно най-добрия си пик. По-скоро залагам Урса. What? What? Това ще е интересно. Това ще е интересно. Добре, тая урсичка. Предикнах я преди... преди Батрайдера. Интересно. Интересно. Това дали няма да е химик офлейн? Уиспурса, Гучи комбо. С Global Presence, так, релокейт, чупят зъби, прибират се, продължава фармачката. Да видим обаче, on paper, релокейт, да видим сега какво се получи и имаме PL за Team Liquid. Crimson Guard задължителен, да, BZM и ето го бе, Батрайдер на офлейна. Батрайдер на офлейна, явно ще си рисуваме с Firefly-а. MC-то Батрайдер, леле, това от колко много време не съм го гледал. Тук се мятат крила, то чудесато. Офлайн със сигурност е чудовище, да. Един божмана, той ли ще я носи тая с алкемиста? Добре, значи право много предикнах. Евентуално божмана на мидъл с алкемиста, тук може да си позволи да е гриди и Йораги да си е урсичката, съответно. Нали, пак тук е задължителен радианс, задължителен радианс за алкемиста. Рип FPS, идея си нямате колко е рип FPS-а. Горката ми машинка. Anyway, let's go, boys. Let's go. Форсваме ли трета игра? Трябва. Няма как. Трябва. Не трябва да се даваме без бой толкова лесно. Добър флекс направиха. Харесва ми идеята. Това много. И оставете божимана да е кери. Тая пращите руста мидо. Ето го, за сега сме окей с ти на FPS. Тип ми, guys, тип ми и се почват.
Да, смокнали са вече Team Liquid, май ще се разминат отборите. Да, там отият нещата. Тайга с тоя Wisp, тук съм малко с смесени мнения. Смесени емоции буквално. Но пък е и с русичката. Естествено Team Liquid това ще има приоритета, да влезнат и да изчистят Wisp-а. Иначе Wisp-а тук е супер найс. Има Doom, което означава думват някой, Wisp-а релокейтва, сейва го. Да се надяваме, че така ще стане. Абе, защо нито един от тия PL-чета няма оръжията на Kratos, Kills, Blade-овете? Те, че са скъпи, са скъпи, ама. Да, това е на две отново руините и газ по местата. Да, и аз така. Да, линията PL и Crystal Maiden. То бокси, това е Monkey King четворка. И сега чакаме да дали няма да пробват First Blood. Не, направо се връща на топ лейна си. Да, сапортите са малко пасивни по този начин. О, тук е MC-то направо спара, това иска да прибира целия лейв. Ей, динай на рейнджа ли, бе? Стига, бе, Мике. Защо си такъв? Защо си такъв? Фокси вече ги уби с това Джинго Мастери горе. Мидъл матчъпа може и да е интересно. Алхимист срещу Ембер Спирит. А не съм виждал до сега това матчъп. Да, тук даже куриера му снайфа и това беше куриера с Еген. Иска да се застрахова Тайга. Сигурно с това на тая линия ще бати Хараса. Те са две мелета, Monkey King и Doom. Че е тегавичко. Ревин, тук дали няма да свичнат? MC-то долу ли остава? Не, Wisp-а май ще ходи на bottom lane. Да. Иска някакъв по-сериозен рейндж, че да играе срещу Monkey King-а. Специално да не мога да хитва. Пожимано обаче, левел 2 на Stable Concoction, това прави много damage. Над 2 секунди стън, 220 damage на max charge level. По принцип нишата лесно може да го дожне това. Той може, ама дали ще го дожне, това е друг въпрос. По принцип, не се и съмнявам, че го дожне. Все пак това е ниша, не е кой да е мидлейнър. Как го гони да му не би един фист, бе, брат, ти. Опа, и сега нямаш фист и ела сега, не, ела тука. Ела да изядеш 200 damage. Браво на Божимана. Момента, който няма фист ниша. Да, той все още е с големия кулдаун на 15 на секунди. После става на 6. Тук имаш 5 секунди, а да си пуснеш стъна на този алхимист. Така че задължително ще го дожне. Освен това, докато лети, този стън пак може да бъде доджан. Не инстант стън. Това ще бъде от трудните игри. Но има шанс, нека да нямат. What? Ти ги върши то. Ще успокоя малко. Chains, Fist, Flame Guard. Рейн долу, MC-то дайват, искат инсанията. Тайга обаче дали няма да е той First Blood-а? Естествено. MC, добре, прибира Crystal Maiden, чето сега трябва да се измъкне. Има 10 Magic Wand-а. Кой го взе обаче, я да видим. Дали не го взе Crystal Maiden-а това? Кой е взел на трета минута, съответно, Lotus-а? Интересно. Чакаме 6 лева на алхимиста. Божманче, нали знаеш, тук си на Радианса, без простоти. Опа, ето го веднага. О, бокси обаче е на мидъл.
Добре, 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 обаче Boundless Strike. Че може ли да се измъкне божима на бокс? Ще... О, като му дървото, ти си луд! Еба ти плея! Еба ти плея тука! Животно! Леле, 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 ти си луд! Ти си луд! Направо! Няма какво да се коментира тази ситуация. Meanwhile, bottom lane, MC-то и Тайга отново дайват. Кристал Майданчето, дайте със сигурност. Тайга май ще успее да оцелее тук. Body block от Mind Control. Да, докато те си го чейсват долу. Нека видим отново тази ситуация, че направо искам да видите сега какво става тук, човек. Гледай, гледай, погледни. Значи пиела на bottom lane умира. Китраки той е дал Mind Control на Killing Spree. Погледни, погледни как скача Манкинга. Так, още във въздуха, още mid AR. А всъщност... Божимана ли го кътна? Или Ember Spirit-а кътна дървото? Би трябва май да е Божимана. Да, да, Божимана е, Божимана е. Защото видях, че първият тип беше за Ember Spirit-а. Ама Божимана е, Божимана е. Няма смисъл Ember да кътва. Да. А, за момента MC-то доста добре се справя с Батрайдера. Определено отваря гоите долу. Ако може да се продължи. Имаме стакове, има и еншенти. Ближа 6-та минута, то вече е 6-та минута. И тая руна със сигурност тия за ниша шилд руна. Тайга? Трябва да регенем божиманчето по някакъв начин. Пиела директен дифюжъл естествено. Няко да дарим. Идват сега трима бота. Mind Control, Firefly, а? Не, не, come at me, бро, come at me. Chase, chase, още chase. Чакай тук за Boundless Strike, Тайга обаче идва, тук ще пробва да обърнат може би. И Трак също е на bottom lane. Ау, Crystal Maidenчет с Frostbite-а. Insania. Наближава 6-я лео на Mind Control. Той вече гледам си е взел Ring of Hell, че това ще бъде Vanguard за него. Най-вероятно Батрайдера ще си билдва и той Crimson Guard. Всъщност не и той, но това ще бъде единствения. Сега грешно се изразих. Нали казах и той има предвид, че е като офлейнър. Да. Тук обаче 7-ма минута отново Team Liquid взима двете Wisdom руни. О, това е много лошо за OG, тъй като сапортите им пак ще поизостават. Видям, че Юраги сега стои соло срещу Дума. Колко ще му окей това. Damnation, но да видим. Какви ги върши нищо? Защо ги е докарал чак като тия клипчета? Гледам, че се е насочил към Spirit Vessel, че... О, а горе Box и Insania вече са поразмърдали от тия линии. Юраги иначе с Enrage. Давай сега. Охо, директен Doom, да не може да си пусне Enrage-а. И тук просто го лайпват, няма нужда за порта, да. Perfect, thank you. Perfect. Да, BZM вече с Double Damage Secure. Оу! Ремнанта. Още един ремнант е пуснат тук. MC ще чейсва. Тайга се опитва тук да... Оу, what? Направо лато. Могат ли? Отново е заредил. Браво, тук го изчака. Трябва да умре ниша задължително. Dominating за MC. Я чейсва и Insania. No holding back boys. No prisoners тук. Още един хит. Ти, този паче отида за BZM. Вече имаме 1500 голд, още 1800 и сме с реликва на алхимиста. Знаете, наистина Радианс срещу PL е мръсен топец. MC-то вече трябва да е готов с Вангарда, както гледам. Да, там му е Vitality Booster-а. Тя дойдоха да помагат и на Юраги. Това между другото...
Е, турбо бъгъл. 480 movement speed има този Батрайдер. Това е несериозно. Да, Monkey King, Orb of Corrosion. Тук май медальонче се заготвя от бокси. Трак обаче са го оставили да си позафармя. Да, почти 6 лева е това Феникс. За разлика от Тайга, който те първо ще дига 5 лева. И що е сега MC тук ще се погрижи за тия Ancient-и, ще опрем мача. Мидъл Варна ли тук Кристал Мейден, а не... Оу, куриерът обаче на... На Ниш... Оу, и това му беше Виталити Булстъра. И това му беше... Всъщност не, само Виталити Булстъра, до Спирит Весела и може доста до рецепта. Обаче, усеща ли как играта спайква? Браво на Пиела. Изведнъж пуска Допългангър. И след малко се появяват още 15 малки лего човеченца. И да, и сървъра на Дотта нещо издържа. От край време така, надявам се да има някакъв мини патч, който да малко да постабилизира играта един вид, в смисъл толкова да не, имаме нужда и от такива фиксове, от такива патчове, не само това ще оправим, но ще оправим. Трябва да се погрижим малко и за играта си, да я пооптимизираме. По-добре Battle Pass, айде Battle Pass. Стана зле след новия пат, защото почнаха да пикват пиела, затова стана зле. Иначе ники оплаквания, всичко е 6 точки. Китрак ще дефендва сам горе. Дума вече с Майдас и Вангард. И ще трейдна Тауари. Добре. Всъщност това ще бъде урца с Diffusion Blade, няма да е с Battle Fury. Не знам, с Battle Fury също ми хареса. Оооо, биха куриера на Божимана с реликвата. Ау, fuck this shit. Почти 2 минути сега божиманчето е без реликва. Той тъкво ще изфарми талисман в Evasion-а. Направо ще дойде целия Радианс. Иначе на 11-та минута реликва. Let's go. Да не, Джон Голта стига с този батл пас, че пак 1000 левел е и... Не, не, не. Стига. Един Пиела, да, и той е готов с Diffusion-а. След това чакаме манта за него със сигурност. Да, божеманче, то 600 голд и има талисмана в Evasion. Тук обаче става интересно. О, Double Bounded Strike. Директно думват MC-то. Божемана идва би един Snapple Concoction. Тайга ще успее, Марес? Не, няма да успее. Chains от ниша. Нищо, MC-то поне е файн. Буквално заради това Vanguard плюс-минус само някакви къси 200 damage. И сега OG може и да пробва да обърнат? По-скоро не. Нека си изкара Радианса Божимана и тогава. Найс. Китрак. Добре, добре. Тук се сънрея. За колко малко? Ниша, няма повече ремнанти. MC-то има ласо, здравей, тук ще дойда да го довършат. Оу, добре, само че вижте къде е ремнанта пред тауъра. Още един хит, не, пак, пак. Изиграл, много изигра, признавам, много изигра. Да, гледам, че урсичката след Diffusion-а явно все пак ще имаме Battle Fury. Оооо, тоя Мънкинг фирал, че му се случат. Ето точно сега. Ето затова е Diffusion-а. Опита се да си пусне Wukong команда. Забрави. Просто влезна и мечката го изяде. Та, Божимана вече е с Радианса. Две минути, нали, по-късно. Та, ето сега започва фармачката. Блинк. Пъкъба му трябва на Божиманчето. И не се и съмнявам, че няма да се забавят особено много тия предмети. О, Кристал Майденчето, само че Flame Breaker явно не явно, ми той не кенселва телепорти. Обаче едно ми е чудно, пускаш телепорт, Кристал Майден ти бие Frostbite и го кенселва. Witch Doctor-а пуска ult, Кристал Майден бие Frostbite и не го спира. Е, това ми е малко
What? Миша. Рота е долу обаче. Опа, я, MC-то. Има ласо отново. Вау, майнда е с Октарин Кор. Да. Опа, ласо и сега трябва да го убият. Оле, отново. Този път обаче успяха. Мега кил за MC-то. Бокси влизат от Дип. Моти да го донат него опит за тип аут. Няма стейбъл конкокшен за Бужмана и си телепортва на 4 човека тук. MC-то обаче сега ще чейсва този Crystal Maiden. Да, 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 да. Ела тук, приятелю. Дабл кил за BZM. И май е време да свалим и този Middle Tower. Да? За момента вървим файн. Я? Не, няма да успеят. Няма да успеят. Няма ласо, няма и много мана, всъщност. Юраги, 600 до Бродсорда. Точно 1000 голд има и Battle Fury. Та Урса върви доста добре, между другото. Пет коефициент Enjoyers, нека не прибързваме всъщност, защото... Нали, виждали сме всякакви обръщалки, но иначе да. Пет коефициент за обръщалката беше много адекватен коефициент. И принцип май си заслужи. О, отново кътва дървото тук на Бокси. Къде обаче е Бокси? Ето го. Ето го. Дай си бележника, нямам бележник. Дай бележника, класната го взе. Шляп шамар, шляп още един шамар, дай това ще нямаш бележник и пълен с двойки. Е, това се случи сега. В момента Бокси беше на рутилска среща и татко Юраги го изсипа. Така че... 5 на 11, 4K лид на 16-та минута за OG. Нека не се отпускаме. Тума обаче и той фарми много файн с Crimson Guard, е. Да, смолкът сега OG. Този път малко по-различни герои имаме. И някакси... Тук се получават нещата. Смисъл и деймиджа стига и всичко. Да. Wisdom руничка, надявам се да я вземем. Между другото 3 минути, аре 3 минути и половина ще спауне Торментора. Си играл 50 кинта, но ще взема втория мап. Пожелавам ти ги, приятелю. Дано. Да, 4 Man Smoke сега и от Team Liquid. Ух, тук ако хванат Бужмана ще бъде голям кил, те го спотнаха на този лард. Но той обаче не спира да фарми. Да, това е типикъл с нощния мобил с мантата. Оле, този смок тук има хейс, няма как да го ползва директен дум и му щупват зъбите. През това време обаче OG се опитва тук Рошан. Останалите 4 има. Това ще бъде тежък руин, може би. Идва и Тайга. Ей, то баш Рошана, брат ми. Добре, сначват Рошана и трябва да изчезват. Да, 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 гав, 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 гав. Може и през телепорта направо. Тук що не дойдоха през телепорта и направо долу за дума. И алхимист за Рошан. В принцип не би бил много надъхан, ама... Това кил Бужмана сега ще го изфарми, не е проблем. Май. Трябва Линкен, да, веднага го е заредил нашето момче. Дума също с Блинк. Оу, я? Дайват за Пиела. Chemical Rage. Не, Китрак, той няма мана за супер новата. Тие трите Magic Wand, няма да му стигнат. Оу, Бокси влиза грубо и сега ще си плати. Втори път идва. Идва Папа Бер и му вкарва тежките шамари. Ей, ниша за next item, какво ли е нагласил? Тъй като гледам само с Travel и Spirit Vessel, в принцип 18-та минута. О, зай! Я да видим, дето преди малко Думва успя да пусне Crimson Guard-а. Пречи ли ни? Пречи ли тоя Crimson Guard? Не. Изобщо не. Mind Control 603 Bat Rider Offlane. За последно Bat Rider Offlane гледах, мисля, че на Sacred или на Whisper South America Dota. Мисля, че играта я загубиха тогава. MC-то за момента доста добре го върти това Батрайдър.
Не го е позабавил. Оооо, писта! И веднага влиза Божмана с Table Concoction. Трябва да има Remnant. Така че някак да го кенселнат, нали? А, вече няма как. Така, куриерът на Мики беше убит тук. Всъщност той е Микито? Да, тръгва за Харп. Ао, тук Юраги трябва да си ходи. И яви Кристал Мейден идва, обаче и Божимана направо почти всички са тук от OG. Не почти, ми те всички са тук от OG. Чистят Мике. Гаси за инсанията. Гаси за инсанията. Сигурен си, че Радиан са няма да чупи зъбите. Да. Да, MC-то току-що си се купи и той Блинк Дагер. Търсят още таргети, а тия двата лобса. Оу, видяха бокси. Видяха бокси. И не си тръгваш бокси. Или... Не, тръгваш си. Урод. Урод. Истински урод с този телепорт. Това е как някак да му кенсъл на телепорта. Да, веднага OG Smoke от 4-ма. Нямат много мана. Това е Arcane Runa на bottom lane. И да, гледам Ember Spirit гаси Linkens. Еми да, ласото е тежко. И като говорим за тежко ласо, MC-то отново го е заредил. Има Safety Remnant на тоя Ember. Оу... Не, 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 не. Няма, няма. Да, имаме Торменторчета. Опа! Бокси идва да види дали е спалнал Торментора. Да. Сега ако OG сначна Торментора ще стане найс. И те няма как да не го сначнат. Те са тука. Някой да чакат. Да, газ. Газ. Да, първи отива за Уиспа. Оверчарджа. Найс, найс. Задай му. Да. Тир двойка. И веднага, да, ето го, Юраги веднага е портнал за другия Торментор. Че Феникса с Шарда не е лош изобщо. И тук малко бяха изчакали за руничката, ама... Нищо, аре. Че го правим. Само че Божмана и MC-то... Тях тук няма задна. Рейни, за колко време ще изфарми Линкена? Би трябвало да е от бързичките. Е пак Алкемист го фарми тоя Линкен. Дожнем ли дома? Също бъжи обаче и за Ember Spirit-а. Дожнем ли ласото? Трябва да внимават за Unstable Concoction. Оооо! Тука? Смолкът! И дума и Кристал Мейдена. MC-то обаче влиза директно ласо за бокси. Оо, дума отнесе Батрайдера. И сега Божимана е в режим атака. Аус. Не, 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 не. Свалиха обаче суперноната. DZM. Леле, дойде и PL-а тука. Отново зареждан Stable Concoction. Играта направо спира заради тоя PL. Май трябва да ретритнат DZM. Оо, не мога да регенне толкова, май. Обаче много бърз този алкимист. Ще успели си измъкте. Браво бе, блинк аут. Даже батъл бе, дабл демидж. Какво се случи тук? Юраги. Много станаха. Много станаха. Пиела акчуали с два айтема. Вижте какво прави. И той сега ще изкара и харто пиел. Не знам, Crimson Guard-а си е must майта, както гледам. Трябва нещо, което да протеква тази супернова. Тя не беше най-добрата супернова по принцип. А все пак. Между другото, тук още не сме взели Торментора. Рейн Божимана, Stable Concoction. Ууу, Wukon Command. Добре. Не сме си взели нашия Торментор. Абсолютно. Ма то това нищо чудно пак да е с Octarine Core билда, така че... Мисля, той за какво му е? Той е с Радианс и такива работи, така че... Това... Нали... Алкемистът е с Радианс. Но в принцип нямат Crimson Guard, би трябвало да хитва без проблем. Уф, Insania. Тук е малко Wrong Neighborhood за него. Нищо чудно това да си е пак Octarine Core билда. Ниша, уф, what the fuck, какъв е този damage? Идва обаче Юраги и веднага Safety Remnant-а. Тук ще трябва баше ръби се облеят. След БКБ-то естествено. OG,
С дабл деймиджа. Режим атака. Приятни таргети обаче. Пиела на мидъл. Жмона го знае кой е истинския Пиел. Долу обаче ги виждат. Опа, релокейт. Да, релокейт е само Юраги. Мисля, че дойде с някой друг. Той МС-то е долу. Божимана директно влизат и тук ще успеят да изчистят Зай. Само Зай ли? Бокси. Аут. Ниша. Ремнант? Къде е Ремнант? Охо, ти отли си. Абсурдно. Абсурдно да го хванат. Инсайния обаче. Добре, бе, успя да го стънне. Браво на Божимана. Дабл кил. We still in the game, boys. За Некста, South Curious и веднага се на топ лейн. Ще успее ли МС тука? Ласо има, обаче прекнаха Линкена. Добре. Ремнант имаме ли? Сега ще зареди. Шит, след 10 секунди ще видим обаче следващия Russian Respawn таймер. Тука има отново спауната Shield Runa. Тази Shield Runa мисля, че ще... това трябва да бъде нърфнато. 50% от тия рекспит, в смисъл... Това е много. Това е голям шилд. В смисъл, е сега примерно както е с 2200, 1100. Колко е? На. 1100 мисля, че идва бариерата. Вече... Оу, Батрайдър е с шарп. Добре. Батрайдър е с шарп. И колко му трябва тук за Линкена? Гледам още 1500. Всъщност, дали не се е отказал от този Линкен? Така, куриерът на Уиспа. На МС-то куриера чака. Тук не се е отказал. Точно Линкен ще бъде. Тим Ликвид обаче смокнали и търсят файт тук. И трябва да го е видял този Лард. Защо остана? Защо остана? OG искат да си пият лее инстант дум за Юраги. Веднага свалят обаче Зай. И тук май трябва да чилнат. Да, трябва да чилнат. Можем ли да спасим Юраги е въпроса. Тайга дед. Дабл кил за Мике. Леле, този пиел направо не се издържа. МС-то е малко клифтизи. 3, 2, 1. За Блинк Дагера заради. Бизиан обаче не отстъпа. Пиел е мънкинга само са тука. Трипл кил за Мике. Holy shit. Просто няма умиране тоя пиел. Бокси, аут, дабл кил за Божимана. Не, сега остана само Пиела. Само Пиела. Трябва да бъде убит. Да, опит за Типи аут и ще бъде успешен. Няма как да му кенсъл на телепорта. Doom No Thanks, Кот се здраве и мерси за цели 19 месеца. Мали! Нашите малки ще успеят да форснат трета игра. За момента вървят много добре тая втората, за разлика от първата. Дано нещата продължат да се развиват толкова добре. Ама трябва ни нещо да кенсълваме телепортите, защото сигурно над 10 кила ей така си заминаха. Над 10 кила. Поне 2-3 пъти бокси, нишата поне и той 2-3 пъти. Сега Пиела мисля, че за втори или за трети път. Трябва да се направи нещо, иначе тук си беше чист Team Wipe. Абсолютен Team Wipe. Надявам се, да, ето, Юрагито е заредил Башера. Между другото са 15 секунди. Рошана все още е Night Time, така че той ще бъде тук горе. Гледам, че вече и Бокси го скамва. Нали съответно, стои и чака. Китраки, той е пуснал котва. В Рошан пита 3, 2, 1. В принцип знаете, с Пиела не е най-бързия Рошан. Но да, това ще бъде физикал damage билда на Пиела. Няма да е Octarine Core билда. Liquid са си научили урока. И да, те по принцип OG имат само един Radiance, нямат Crimson Guard, така че това Пиел колко да не би трябвало да хитва. И да, Юраги влиза в този Russian Pit, Бокси обаче има Vision на него. Ега и той идва. Ервин, дали ще успее да сначне нещо? Дали ще пробва Мънкинга да сначне нещо? Оу, защо влезна вътре? Оле! Оу, колко избърза! Това мисклик ли беше? Не знам какво беше, ама направо. Ау!
Неканен гост, приятели. Неканен гост. Тук направо се ряза клона, на който стоеше тая маймуна. Само това мога да кажа. Всъщност не съм сигурен, но по принцип тук на дървото... Мисля, че има. Ма с този джъмп не съм сигурен. МС-то директно да е лиитнат, следващия ще бъде Тайга. Също направиха и OG. Не мога да не върнат и те... Това рун, който направи бокси тук. Просто няма как... Нали трябва да... Това е такава игра, в която и двата отбора са си приятелчета. И не може сега. Един е направил грешка. Нека върнем жеста. Нека е равностойно. Току-що бяха изсипани и Тайга и МС-то. Всъщност... Да. МС-то даде доста decent gold. Че успее ли Юраги? Не, Boundless Strike на бокси. Holy shit. Сега обаче Юраги... С Enrage би трябвало да успее да излезем тука. Да, ама няма какво да направи повече. Aegis? Как ще го спасиме въпроса? Тайга идва, ще успее да го релокейт? Не, абсурд, абсурд. В момента, в който няма Enrage, тая урта направо я стапят. И вече имаме Unstoppable Mickey. Докато Божимана се размазва да трай хардва, между другото, и да носи отбора на гърба си. Просто... Тук тежък фит. Тежък фит. Тракаме Шива за Mind Control. Пиела, да, ето го. Точно както очаквах. Орхит Малевалент, после Блъд Торн за 100% хит на атаката си. Така че... Тая игра, ако не приключи съвсем скоро, въпреки тя вече е доста тегава, защото то Пиел и с Бътърфлая вече е доста онлайн, както искате камера, разбирайте. Стане много тегаво за OG. Ама изключително тегаво. Божмана почти фул билд, без БКБ е. Може би за next item да скочи на БКБ. Но хубавото е, че и с Мьолнир, който е перфектен item срещу Illusion герои. И с този атак спид на алхимиста определено очаквам да гледам доста Lightnings. Имаме Шива за Ember Spirit-а. Meanwhile OG се насочили и към още една тир двойка на bottom lane. Ако успея да я вземат, ще остане само една на mid lane-а. Охо, тук лата за Crystal Maiden, нали чак? Дума, Дума е сегъним директно близък. Може да я спасат Божимана. Тайга релокейт, actually good! Курсата обаче трябва да е спасат и нея, имат и 4 стафове. БКБ и се обръща и Ораги. Искат ниша. Има ли ремнант ниша? Супер нота избухва. Перфектен тайминг. Леле то чейн. Леле този чейн. И тук отново сейф от Тайга. Мике. Допългангър. Тук трябва да умре Микето. Да, тук го чистят. Let's go OG. Уикед Зик и стрейка му отива за Юраги. МС-то обаче чейсва. Могат ли да спрат телепорта на ниша? Не. Минус 3-ма. 70 секунди без PL. 60 секунди без Doom. Тук трябва да е хайграунд. Тук трябва да е хайграунд. Газ. Леле, тук Тайгата просто два сейва направи. Не знам дали вие видяхте. Единият с релокейт, извади Божимана. И после не знаете, че релокейта се връща пак на същата позиция, от която е релокейт. Но направо тетър на Юраги и го изкара и него. Направо 6 точки тук. Сега обаче ниша аут. Аут. Газ. Тук ендват. Направо тир четворки. Fortification. И след Fortification искам тир четворки. Ще могат ли обаче? 3 секунди PL. Няма как да вземат още един сайт, освен ако не отидат на топ лейн. Да, и Божимана директно отива на този топ лейн. Иска два бързи сайда. 10 секунди Дума, който няма да има Дум. И PL още 20 секунди. И сега евакуация, бойс. Сега евакуация. Има Торментор. Да, Божимана пингва за този Торментор. Къде ми е Урсата? И Урсата идва. Прибирай.
Опа! Алхимистът е с шард. Имаме Berserker Potion, който между другото аплайва Basic Dispel. Това е много имбало, ама много имбало и вижте какво става. HP Regen 40, Movement Speed 30 и Attack Speed още 50. Това по принцип е отвратително бъгало, ама отвратително бъгало. То за Next какво стана? Overwhelming Blink. Не, не, тук просто играха... Вау. Но играта все още не е свършила. И 20k лид, виждали сме и доста по-сериозни обръщалки от това 20k лид. Смок от OG. Тук не трябва ги остават да почиват. Ако хванат пак PLA, аз обръщам даже байбак статуси. Нямат байбаци. Ей! Пуц в Беринг. MC-то обаче хваща зай! Леле, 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 леле. Къде са MC хейтерите? Не ви чувам, бойс. Не ви чувам. Insania ще успее да типи аутне. Отново са без Doom. Тир двойка мити, качвам още един хайграунд, може би. Само Мънкинга има байбак. Божимана даже е подивял с това дабл деймидж. Качвай ги, качвай ги. Директно манта. Тук трябва да играят за Objectives. Има ли кой да му регенва маната на Божимана? Той в принцип доста бързо я пълни. Трудно ще качат хайграунда. Лукон команд. Искам башера на Юраги да проква всеки хит, искам баш. Жмана не го бърка, направо се качва и продължава да хитва тая тир тройка. Let's go! Let's go! Добре. Само две барак. О, MC-то влиза! Ласо, веднага суперновата е пусната. Ниша ще успее ли да е дожне? Да, има Remnant. Обаче Мики няма да е дожне май. Мики е аут и това е GG, бойс. Това е GG. Нямат пия 80 секунди. Мега крипс. Endway, чисти, чисти. Божимана обаче отива на фонтана. Като ще ги бием, ще ги бием като трябва. Е, това е бой по врачански. 11-2-17. The BGM show is back, boys. BGM. 16-34. Няма тук он команд. И ще аре, думвай, думвай. Божимана обаче влиза. Тук ще има self-stun с unstable concoction. Това беше идеята. Boxy dead. Има байбак. Това беше последния байбак. Пиела му трябва 100 голд да байбакне. Така че момчета, нека е нем играта. Или пък, let's have some fun. Направо на фонтана. Направо на фонтана. Лужмана обаче, не, не, не. Давай да е нем, нека не заруиваме. Няма да успее да се байбакне тоя пиел. Чисти, чисти. Просто феноменално играха този път. Много добре. GG has been called, ladies and gentlemen, 1-1 и нашите момчета форсват трета игра. Let's go!